ден мисля, че е ясно къде отиваме, само по начина, по който сме се облякли. Отиваме на статуята на Исус Христос. Промениха ни часа, не знам за кой път. Трябваше да сме в 9 там, сега в 11. Както и да, въпреки всичко най-накрая ще я видим. И в момента си взимаме по едно кафе. Най-накрая хора намерихме тук до вкъщи, до хотела ни. Готино местенце. И май ще случим с кафето този път. Не трябва чак до Ипанема да ходим за едно айс лате, което нали е нелепо. Така че взимаме си кафенце, взимаме си по някакъв сандвич тук от витринката. Изглежда доста добре. И към статуята на Исус. Току-що ни обслужваше най-сладката баба на света, втория човек в Рио де Жанейро, който говори английски. И след като си поръчахме, искаше да познае от коя държава сме, като й дам нали, съответно един жокер. И тя поиска жокера да бъде, как се казва, good morning на нашия език. Толкова беше сладка и така се опитваше да познае хайванката откъде сме, но в крайна сметка позна с втория хинт, който беше от коя държава сме, от коя столица на нашата държава. И да, беше много сладка, много сладка. Хора, поредното малумно нещо, което направихме и Полето се сети вече като сме тук, преди около 3 минути. За да сме на статуята на Исус Христос, като купувах тикетите, пишеше, че трябва да си носим паспорта или личната карта. Ние какво взехме? Абсолютно нищо. Една вода. Ако знаете кой отива на Джизуса, стана с снимка на паспорта ми, така че всичко е под контрол и отиваме. Щастливи, нали? Само да ви кажа, че тук-що, за да влезнем в този влак, се борихме за живота си. Те са едни баби, те са едни дядовци, които те бият. Те направо жива верига правят с ръцете си. Коя тази ли е? Пред поставям да държи детето. Направо човек така ма изпута и аз изпутах. Много ясно, защото се живиш по смени аз. След не знам колко чакане до влака да стигнем, след това в този влак. Сега тези стълби, които изкачваме вече не знам от колко време. Най-накрая стигнахме. Такава адска жега просто не съществува. Да, страхотно е, то се вижда. Но не знам, просто много е топло, но определено е супер впечатляващо и доста яко. Определено се заслужава всичките мъки и пред припадъка, който бях също. Да кажа, че ето тази маймуна ме нападна толкова. Оле, не, моля ви се, не, тръгваме. Беше много страшно. Тя прескочи от това дърво до там, върху мен. Аз бях седнала ето там, долу на стълбите. Как се чувствате след нападението на тази маймуна? Ме е страх, искам да си ходим по-бързо. Това беше изключително страшно, хора, честно ви казвам. Тя буквално прилетя над мен. Аз държах храна и очила и тя, жената, която ми върна очилата на английски, ми каза, тя искаше да ти ги вземе. Да, бутнах Лара, бутнах Миколата, бутнах още 6 човека, защото се опитах просто да спаса живота си. Милата малка маймунка. Милата малка маймунка ли? Добре, не беше малко гадна, но беше Ужасно беше. Да, беше много страшно. Аз искам само да ви покажа номера на Uber. Това не знам колко е успокояващо. Така, хора, Лара ме вика, за да ми покаже дали снимката е окей. Искам първо да покажа снимката, която е реалната снимка, която съм заснела. Ето малко съм изрязала главата на Исус Христос и какво направила е тя? Просто го добави. Не може да Тя стане без глава. Не може да стане без глава. Мисля, че е доста добре. Наистина, Лара, ти си гениална. Така, дойдохме в ресторанта, в който исках да отидем на рождения ми ден, защото е доста готин. В смисъл, изглежда много добре. И сега просто ще ви покажа как се поръчваме за пореден път. Нали, мислехме си, че поне тук ще може да се разберем, нали, какво е water, но покажи как поръчахме. Как да стопоръсна да система всичко се случваше.
значи ей така. И тя пак не се хваща и това положението. Покажи как. Кое? Как ги показваме. Да, попитаха дали мога да пушая костата, защото е реално навънка. И което я попита. Носи чашите, нека да... И тя си го гледа и така. Ами хора, много е сложно. Наистина е много сложно. Това просто... Наистина не е окей. В смисъл, това са някакви елементарни неща. Ние не искаме нещо супер сложно, нали? Не се опитваме да водим някакъв разговор, който е за квантова, да знам, физика, музика и така нататък. Просто искаме вода и си поръчаме 3 пасти, нищо повече. Ще пробваме и някъде другаде тия дни. Абсолютно нямам представа какво ще ям. Сега ще го опитам. На Лара изглежда превъзходно. Много добре. Полето. Мен ме притеснява това кюфте също. Като цял каймата, която чия. Защото няма лока да е лазания, защото не има Паста. шуи. Сега ще видим. Сега ще го опитам. Знаете ли какво е? Какво? Как се казва татарско кюфте? Татарско кюфте бе трима кашко. Едно татарско кюфте в Рио де Жанейро. Който определи шунката с шант пъстък. Тенчки салам камче. Греда. Не премина добре и този ресторант. Греда. Майтапа на страна, тежка греда беше. Да, ужасно. Чак ужасно не е. Не е хубаво. Не е ужасно. От 1 до 10. Обстановката е добре, за нея ще дам 6 и оттам нататък едно за храната 7. Едно за храната, стига глупости. харесва. Не, стига глупости. Обща оценка 4,5. Не хора, това не ги слушайте. Категорично не. На мен си ми харесва моето татарско кюфте. Аз ще изядам салам. Така, хора, имахме супер големи очаквания за този ресторант, но от сега, до сега по-скоро, това е най-трудната комуникация с сервитьор. Ever. В смисъл, ние се опитваме да си платим сметката с карта. Все още не сме я платили. В смисъл, до там стигнахме, че все още не сме я платили, но сметката е тук. Чакахме 1 час да ни донесе основните, защото просто идваше 3 пъти да ни говори нещо на португалски. И след 1 час чак май разбрахме, че тя написа дали ни носи основните. Което е супер потресаващо, защото ние не говорим португалски. Идва с посттерминала, хора, тя разбрала. Ти е показа на телефона картата. Да, просто освен обстановката на този ресторант, нищо друго не беше хубаво. Нищо. Моето не беше чак толкова зле, но техните и там сиренцата и глупостите просто тотална греда. Така, тръгваме си, отиваме да спим, нямаме представа какво ще правим утре. Надявам се да измислим нещо, защото ни останаха много неща за правене. Но сега, като се приберем вече в хотела, ще го измислим. Така че, лека нощ, мили хора. До утре. Добро утро, 6-ти ден. Мисля, че да, нямам представа. Хапнахме и отиваме на плаж. Като цяло ще пропътуваме 20 км в посока за този плаж, защото това е единственият бич бар, който намерихме в цялото Рио де Жанейро. А имаме нужда от айс лате и нормална храна, най-вече от айс лате. И затова решихме, че цялото това време, което трябва да стигнем до там, ще го пропътуваме, защото се заслужава за едно айс лате. И това е ще не е нашия ден днес. Като цяло ще чуваме на плаж, защото ще ставаме в 2 през нощта. Ще ги водя на разходка в планината, за да гледаме изгрева. И трябва да сме там в 3:30, 3:20, 3:30, нещо такова. Така че днеска, ето ги двете котенца. Chill day съм им приготвила, за да може да имат сили за вечерната активност.
Опа, качваме се в Убъра и това е. Отиваме на плаж. Хора, мястото е нищо на това, което беше в TikTok. Отново сме на тези въпросни столове. Поне има някаква музика. И отново се изнервихме с поръчването, защото се опитахме да поръчаме 3 айс латета и 2 пъти пепси. И това се случваше около поне 3 минути тази поръчка. Написах го дори на португалски в чат GPT. Тя не ме разбира. Те просто не разбират. Не знам дали ние просто много лесно се изнервяме заради това или просто е нелепо, защото как може да знаеш какво е пепси и айс лате. Мисля, покъртителна е историята. Покъртителна. Но там виждаме джетове и мисля да пробваме, ако не са частни, защото сме в този американския квартал, който се води, да караме джет. И сега ще видим какво ще стане. Тук, що с Лара, нали, търсим джет, намерихме някакви рандъм хора, просто прецених, че те ще са хората с джетовете. В момента някакви телефонни разговори тук се въртат. Нямам представа, някакъв специален джет ли ще ми носа? Ще ми го брандират ли, ще го купувам ли, какво ще се случва, нямам представа. Но това някаква сделка прави в момента, да. Сега ще разберем за какво става въпрос, че наистина... Amiga, onde você está? Казано ще разберем, защото не говорим един и същи език, но ще го правим. Сега ще го какво става. Тук що ни сложиха тук на 9 столчета да изчакаме 5 минути, защото пича ми иска книжка за джет, което изобщо не знам дали съществува такова нещо, книжка за джет. До сега никога, където да сме били, никой не е искал книжка за джет, просто не взимаха парите и нали се качиш на джета. Опитах се да му обясня, че сме от Европа и в Европа нямаме книжка за джет, но да. Сега сделката продължава с трети човек, нов, който също не говори английски. И в момента ни пише нещо на телефона си, защото вече половин час не може да се разберем за какво и да реч. Правим сделка, да. Сега напиши ти, окей, напиши, че аз ще карам и ти просто ще се возиш. Un día conseguiré hablar unos días nacerá falar em inglês também. Irei hablar inglês. Habla inglés? Че говоря английски? Че не говоря английски? É outra coisa. Правя се, че разбирам хора, нищо не разбрах. Продължаваме с сделката. Просто не искат ми книжка за джет. Това е цялата работа. Достигаме до някакъв финален момент на сделката. Съгласиха се, че могат да ни качат, в смисъл аз да возя нея, но цената е някаква бомбастична, в смисъл Сузопол пасти да яде като цена. И сега се опитваме да направим малко така удобно за джоба ни, защото тя иска около 200 евро, 200 и няколко евро иска, което няма как да се случи. Мисля, че са повече даже, да. Аз мисля, че са повече. Да. Повече на 200 евро на човек. Да. Което няма как да се случи в никакъв шанс просто. Да не си ги мисля, че този път ще ни ограбят. Не. Този квартал е все едно, че изобщо не си в Рио. Наистина си е точно американски, защото такъв се води уж. Има супер много бич барове, нормални. Ние не случихме на такъв де, разбира се, както през цялото време, откакто сме тук. Да, тук е доста готино, но абсолютно всичко е направено като за нас. В смисъл ирландски пъбове, кафенета са тип нашински, така по-европейски, абсолютно всичко и наистина няма местни. Всички са или американци, или европейци. То си личи. Нормален супермаркет. След 6 дена най-накрая намираме нормален супермаркет с нормални неща. Направо не мога да повярвам. После ще ви кажа и цените, защото в предния беше нещо скандално. Искам само да кажа, че това може да е последния клип от влога, тъй като в момента сме в Убъра към хотела ни и се намираме в епицентъра на фавелата. Нямаме представа защо сме тук. Пътя е супер шано, само да кажа.
Те бяха много дружелюбни през деня. Предполагам, че и вечер ще. Сте търпеливни. Да. Супер ще си прекараме. Най-добре.